която е купена, дай ли? Тракийско светилище. Укрепено. Са тези миномети тракийски върлини, всякакви, да се тупат чергите на спортистите. Е, за това става въпрос. Ето пътека, сърнеца на лови скали и в момента сме на тема. И един за слава. След този кю. С джиповете от български крепости пристигнах до почта на място. Автотур по трудно достъпни терени, светилища, изоставени села, крепости и други. Ай, там има други. Стърчат. Това е на северо-запад. Ето на купено селище. Купено светилище. Я е керамика. Кажи име да кажа какво е. Не е още една хитина. И камък. Керамика намерихте ли? Кали не? Е, това какво е? Как бе? Ого бе, керамика. Кажи какво е, кали не? Това е северна страна на река. Това е на река. Тракийска. Okay. Всички положения. И това е, това е късно бронзова ранно желязна епоха. Знаеш, що говорят с едно етори? Ай, кажи ми. Кажи го сложи. Тя не е изпечена, добре, сила сте. Е. Това е другото парче от тази. Не е ли? Кръстно бронзова рано желязна е Тракия, това е по-рано.
с тия орнаменти са неолит. Това е ранно бронзова епоха. Я дай насам. Момент сме. Добре, айде гледай се за още керамите, да мога да видиш нещо друго. Ей, за тези орнаменти говорят. Ей, ето как, който дойде, да нагледа. Намери ли, Милко? Още едно парче намерих, а? Неолит. Къде се завря там? А, ето си втъкна тя камък ли? Гледаш как се е втъкнал, ми падал отгоре. Ха. Са и заклещат. Док, намери ли нещо? Парчета. Трябва на ръка. На ръка, да. Защо? Защо? Трябва на ръка. Трябва на ръка. Всичко това е, не? Ръчна изработка. На ръка. Старо. Никакво гранчарско колело. Жаба се, нали? Тя също темна. Тя вече е наядна. Защо е целина? Аз съм жаба се. Странни форми. Просто как е надвиснал от нас. Наблюдател. Дабе, дабе, той калини, той номер. Защо няма керам? Защото може да и бой на средновековната, не ли? Какво е, Хорасан ли е това, Милко? Това бито. Бито. Сам. Да. Но е кой? Е, го ще има парче. Къде го намеря? Там от долу ли намери Хорасан? Ами аз го видях, като се качах, имаше подредени камъни, там има зид. Между тези двата кама, къде си застане по средата, трябва да има зид някъде, малко по-надолу. Да, там е зида. Ама долу има още един. Ти къде се качи? Кой е аз? Е, отдай тук къде е бил. Що е тук аста? Да, дигна фар. Това керамика. Това кой е? Какво ще варим ли? Варовикова скала от лужение от морето. Може и миди да има черупки. Това е една интересна скаличка, но няма. Това е една скаличка. Това е една скаличка.
Докторе, някъде дялка на покамъка, видя ли? Док, за ето къде има преди чия стена, бе? Ето къде, ето къде преграждане качене. На още едно място видя. Ли е пластилин, е този камък вкаран вътре. Забелязва се. Thank you.